Целият екип от 4 заместник районни прокурори подаде оставките си. Малко след тях същото направи и началникът им, районният прокурор на София Невена Зартова. В понеделник те заедно разговаряли и решили всички да поискат освобождаване. В молбата си обаче заместниците се дистанцират от ръководителя си. Категорично се разграничаваме от действията на административния ръководител, районен прокурор на Софийска районна прокуратура, госпожа Невена Зартова, и приветстваме изцяло усилията на изпълняващия функциите главен прокурор за реформи. За мен остава загадка от каква точно дейност се разграничават те, след като всъщност работихме в синхрон до последния възможен ден. А часове след оставката на Зартова, изпълняващият функциите главен прокурор Борислав Сарафов предложи Светлана Митова за нов началник на районната прокуратура. Номинирането на прокурор от Върховна прокуратура се налага с оглед предприемането в спешен порядък на мерки за подобряване на организацията на работата в Софийска районна прокуратура в контекста на констатираните при проверка, извършена през втората половина на 2023-та, сериозни пропуски в дейността на досегашния административен ръководител. Зартова потвърди, че от лятото насам на районната прокуратура се правят непрестанни проверки. По думите и резултатът им е друг. Всяка една от тези комплексни, мащабни проверки завърши единствено с препоръки. А започналата в петък проверка по случаите на Мартин Божанов нотариуса е поредната, каза Зартова. Вярвам, че той е имал особено влияние, така както вярвам, че особено влияние има и другия кръг, който е задължително да бъде разследван, поне според мен, кръг около Пепи Еврото. Подозира се, че нотариуса е имал влияние върху районната прокуратура. Са наистина подозрения, основание единствено на това, което сме коментирали помежду си с колеги. Не се основават на конкретни факти. Борислав Сарафов поиска оставката на Невена Зартова малко след като встъпи в длъжност с заявката да разчисти прокуратурата от близки до бившия обвинител номер 1 Иван Гешев. Конкретният повод бе убийството в Лозен. С господин Гешев не съм имала никакви по-особени отношения от отношенията, които той имал с всеки един административен ръководител. Зартова очаква още рукади в обвинението. За новините ОНР Теодор Лазаров.